И така, здравейте хора, сега ще ви покажа играчки на Майнкрафт. Така, първо започваме с това Dirt блокче. А който не знае какво е Dirt, това е нещо подобно. Това просто е земя. И това е грас, всъщност. Ето го. Ето го и да го видите малко по-близко. Ето. Това е тревичко. Така, ето тук. После имаме Diamond, което всъщност са диамантите. Ето така. Съжалявам, ако чувате някакъв шум. После е Iron, т.е. желязо. Ето. Ето тук. Тези три блокчета са. Така. После имаме coal, т.е. въглища. Coal. Така. Така както споменавам, това съм аз, Ема. Така, връщаме. Опта, не трябва да гледате. Следващото блокче е това, което всъщност аз не разбрах какво е. Не знам. Ето пак повтарям. Dirt, Diamond, Iron, Coal, блокче. Точно не знам земя, диаманти, желязо, въглища, блокче. Камък по-скоро. Така, следващото блокче, то точно не е блокче, ми това е предмет, който всъщност е... Това е TNT, който всъщност е динамит. И да, всъщност е направено много реалистично и реално, защото наистина по принцип почти така изглежда в истинския свят. Следващото нещо, което ще ви покажа е Енвила, което всъщност е наковалня на български язик. Така, всъщност, по принцип аз си мислех, че първо е така, но после като видях играта и видях, че е така. В момент да увелича малко, че малко да намаля. Така, съжалявам за късто балко се вижда. Така. Ето тук. После имаме... всъщност. Да не моля. Това е легло. Което всъщност пак е направено много реалистично. С дръскотините от шеловете, с възглавничката. Ето тук го слагаме. Това колкото почти 2 блока, може би. Следващото нещо е роза. Зомби с меч. Iron голем. Крипър. Стив с диамантен броня и диамантен меч, всъщност с който каската може да се маха и меч също може да се маха и на зомбите може да се маха. Няма да си го сложа сега. За малко ще... Ето така. Ето го. Тук. Стив с кирка. Кирката може да се маха. Съжалявам за този шум. Следващото нещо е селянин с метал, който всъщност трябва да стои отпред. Стив с меч. Ето. Барут и Ендермен. Така. Смятам това да бъде от клипа и довиждане!